Здравейте, приятели! Ние сме... Ние сме BG Craft. Падна ли бе? И ти падна да те. И това е първи епизод от... Тоест това е първи рунд. От нашия евент. Не ма запушвай, бе. Ами, дайте запълнете там. Нави лопачи тук. Дай опата! Thank you so much. Иде има бутел. И сега аз съм коментатор. Ела ми, бе. Аре, ела, бе. Я чакайте, ма, чакайте. Слабак. Добре. Почвате. Чакай да го оправя. Добре. 3, 2, 1, старт! Победа за тебе. Какво става? Значи, тук победителя получава 16 15 диаманта. Тук по принцип участват 6 човека, обаче ние сме само 3. Айде, аз съм, давай. Ама четвъртия го няма нещо. Айде. Аз съм на X-Ray човек. Падай! Победител. Не мога да полета. Ай сега направо почвай да летиш там. Не мога да полета. Помощ. В следващия епизод мога и аз да участвам. Полетях. Спасибо. Много готино. Боже. Как забива само? Майко. Ти надалечно ли си? Не. Ние обаче можем да го направим малко по-голямо. Да, наистина. 6 човека, според мен. Само да е някой барал ли ми в честа. Дай, кой си... Къде ти е често? Не барай. Аз не мога видя нищо, бе. Той нищо не може да барни, бе. Дам 3, 2, 1, старт. Снимаме ли в момента? Да, снимаме. Снимам. Ще се изложи. Той само да самоуби. Ами, това ще е край на епизода ни. Само се изложи. Това е много кратък. Що се излагаш? Кратък, ама в следващия епизод може да участваме даже 3-мата. Сега И така, ще това удара. беше от нас. Чао! Що летиш от нея?